Здравейте, приятели! Маняци, диваци и всички останали, може и дивачки, може и маниачки, няма значение. Здравейте, как сте? Така, много дана се чудех по какъв начин и какво да направя относно да с мантовете. Така, за тези, които нямат възможност да се позволят да си купят маунт, има един скрол в стонсите, който се намира в при имморталли, който съм аз съответно. Цъкате с десен бутон на мишката, има Divine Base Scroll. Ето ги три скрола, с които ви дават възможност с Divine, да се вземете Divine Tiger, който е с 20% moving speed. Като за начало смяташ, че ще ви бъде доста полезен. Така. Сега, какво трябва, къде трябва да отидете, за да се вземете тези скролове? Първият се намира в Rattatan Cave, в Snake Cave е втория и третия в Happiness Hell. Така, ние ще отидем до Rattatan Cave. За тази цел ще отидем съответно ето тук. Смятам с феята да го направя, няма да го правя с асасина. Това ми е феята. Вярно, съгласен съм, голямо обикалям. Отиваме в Sky Village, от Sky Village съответно ще се прехвърлим в Tiger Mountain. Ето тук. След това тръгваме към тази инстанция, която е Rattatan Cave. Или накратко РЦ. Повечето хора, които играят доста отдавна, ги знаят кое, къде, защо, като имена. Сега, тичкаме с мечката, лека по лека, лека по лека, тя е малко търплеста, но това да не бърка. Хубавото, че поне е малко вдигната, малко по-бърза. Сега, съответно, знам, той има маунт. Да, имам, но играя от доста време. Вие, ако почнете да играете, сте по-сериозни, съответно игри ще имате. Всичко е въпрос на време и съответно да не се отказвате. Ето ние търчим тук пъркаем мънките, ще колко много маймунки. Първият бос, ето го първия, една бяла маймуна, която може да изкубите малко пирушината. Нищо, че не е кварката, но мина за пирушина. Така, ние продължаваме нататъка, тичкаме, тук има три вълка, не всъщност са два, те ме гонят. Интересно как вълците гонят мечката, но няма значение. Тук има някакви катъри. Съответно и те се засилват, ето да, гонят, аз спринтирам и ги подминавам. Продължаваме. Тук съответно ще ме чакат и ние аборигени, такива грозни. От преди 11 000 века заточени са тук да пазят. Кого пазят, те не знаят. Така, но ние продължаваме да тичаме. Продължаваме, съответно. Ние продължаваме. И продължаваме да тичаме. Продължаваме. Минаваме ни чукани. Ако ви трябва дърва за огрев, може да седите да побиете малко, да съберете така. За един ден мисля, че ще ви стигнат дървета. Това е друга тема. Така, ето още дървета. Тук има и ни големи. Много смотани големи. Така. И се вземем от маунта и започваме да топалчам. Туп. Вау, колко много демидж му правя. Ето колко много. Вау! Вау! И ще има хедшот! Ето го, Divine Base Scroll, левел 1. Ой е! Имайте напреди, че има вероятност да не ви падне от първия път. Това беше първия. Втория е в Snake. Soul of Snake Demon трябва да убиете в съца, накратко, или Snake Cave. Той е така, върти се като пумпали в един кръг. Изкачват едни етажи. Съответно, то ще обикаля, зато и по-добре да обхванете в ръце и да почнете да тичате ви, а не някой друг. Го пуснете, ще обиколи половината карта и ще загубите повече време. Използваме тая парчащата фея да отидем ето тук. И съответно идваме в Snake Cave. И ще минаваме покрай ни змии, които правят сссс. Добре, че ни плюят, защото са неутрални. Няма да ни закачат, това е плюс. Но те, които са вътре, те плюят. Минуса на тая пещера е, че трябва да се скачите чак до най-горе да убиете една друга плюеща змия. Но има вероятност вратата да е бъгната и да не трябва да ходите до там. Така ще ви покажа. Да се надяваме, че ще имаме късмет. Тук пак има някакви тъпи големи. Малко жълти. Макар че те трябва да са сиви.
някой именал и купил го и ги бои да са, но това е, няма значение. Така, почваме да тичкаме. Тук е ги плюещите змии. Защо ме гонят? Иска да му хапят, даже две му хапаха. Има и гъбки. Ако ви се гъде на чорба, му следите да се наберете. Но да се берете за една чорбичка. Така. Мечката бясно бяга, лисицата тича, чак ще се спъне и ги трезми. С змиите не знам. Ако сте някакви китайци, а помните там, ако обичате змиешко, може да следите да убиете. Вземете малко. Ще имате пак да ядете, няма да останете глад. Така. И за нас късмет, съответно портата ни е отворена и ще тичаме като идиоти нагоре. В случая аз съм идиота. Ще скачваме, т.е. ще правим въртележка. Ще изкачваме етажите. С това е по-трудно, защото, нали, няма масова магия, трябва да ги бия поединично. Ще хабя мана, тя ще вземе да свърши, аз няма да мога да убия боса. Какво ще правим? Ще ходим за кови. Така, ако сте по-слаби, ви препоръчвам да не тръгвате сами. Защото змиите могат вас да изведат, не ви тях. Това ще е много трагично. Тръгнали сте за скрол, обаче се оказва, че няма скрол. Защото вие не можете да убиете боса. Доколкото знам, мисля, че квест е за около 20-то ниво. Даже не за 20-то, по-горно. 25-26-то някъде би трябвало да ви се появи. Понеже на 25-то може да влезете в Happiness Hell. Каква щастлива инстанция. Ние си оставям за накрая. Защото направо ще отида пред боса и ще му кажа, виж какво. Да се остане между нас си. Ще ти взема книжката и ще се замина. Така, продължаваме да тичаме. Тези змии много плюят. Де това такава с енергия да плюят. Не знам, ама тук сега ще има идиоти. Ой, е. Те ме плюят, те ме плюят. Аз ще ги бия с четвърта магия, че по-бързо ще мрат. Тутуф, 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 то се е бъгнал. То се е бъгнал. А така. Обаче аз смятам да... Аде! Къде ми е другата магия? Това е някак. Лад. Може би е тук. Да, ето я. Идвате прикалят със Сетос, господин. Активирате. Съответно да, може ли са да не му убиете. Пускате хела. И само с хел убийте. Защото хубавото на това е, че хем го убийте, хем са ликувати, бати бъга е герой. И той умря славно. Така продължаваме нататък. Хубаво, че има телепорт и няма да бягате надолу. По обратния път. И тръгвате насам. Тичате. Продължавате да тичате. Добре, че имате, нали, ако върти пеша. Ще е голямо бягане, човек. Мале, трябва да ще направо ще кандидатствате за Олимпийските игри. Голяма дължина, 52 км в час. Така, продължаваме. Тук ще потичаме, се вземем от малта и започваме да те сварим с хел. Тук мога да бъда насам. Тутуф, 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 тутуф. Ах, то си не умре. Ех, ей, ти си много здрав. Не ма би, бе, ще ти щупя каменните ръчички. Хайде, де. Да, активира го. Идваме насам. Бием ето този гад. После бием ето този. Трибаме са долу горе, идват и ни е такива грозни създания. Следващия моля. Айде! А така. И ето го и боса. Трибаме са, ама съответно третата няма да я дочакам. Но ще ги погна. Както виждате, аз са хилвам. Прожан да се ликувам. Няма да умра. Даря, ако не му убияха толкова, нямаше дете.
аз нямам място. Владе, нали се отворя? Оп. Оп, те ще ги изхвърля. Защото ми трябва. Пълнете ми само инвентар. Аз нямам място. Трябваше да се взема един куфар. Някакви майнети са от тук. Има гонети. Стейте ма. Се оплача на мама. И тръгваме насам. Цъка, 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 цъка. И почвам да бием. Ето този бос. От който трябва да ви падне. Даря, ако не му биеха толкова, ще да е, може би, малко по-бързо. Хоп. Хоп. Хайде. Той си вика, са войниците. Масната маркира, бе. Хоп. Divine Scroll Level 2. Така. Тан таран тан тан. Цъкаш ето тук, ето тук. И вече си отвън. Идва ти е тук. И продавате ненужните глупости, които ще ви пълнят инвентара. И отиваме към третата част. Нали, третата част, пак казвам. Най-веселата инстанция, веселата инстанция. Там поне няма да ходите, да обикаляте, да се въртите, да убивате някого, за да се телепортирате някъде, че има врата и чушки и домати и какво ще ти пипери. Няма такива екстри. Тук направо отиваме и прибиваме последния бос, вземем си свитъка и му казваме, чао, аз вече язър тигър. Някои се бяха оплакали, че ни им паднала страницата. Е възможно. Тогава влизате пак. Ще бийте, докато ви падне. Пак ако ни падне, починете там малко и почвайте пак. Така, отиваме в Stone City и отиваме ето тук, който е за левел 20. И отиваме ето ето горе. Сценарио Happiness Hell. Така, продължаваме да тичаме с мечока. Мечката еш, вижте кое. Вижте каква бронирана мечка, човек. Вижте какви големи зъби, човек. То с какво е ял, не знам, но гледай. Има някакви щитови отстрани, пушилка са тига, той ще е някаква ора да знаете. Така, лисицата продължава да гони мечката, нещо се препъва тук с тези малките крачка, като някой заек. Те, тук аз поема. Много са трита с мечка, но иначе големи ногти имаме. Мечка с травница. Така, сега да имам, ще имаме ли тигър или няма да имаме тигър? Ако нямаме тигър, направо не знам, трябва пак да я правя. Така, обаче още че има и говеда, няма случай, ще ги заобиколим. Ние имаме мечка в случая, но те е. И продължаваме да тиша. Тичаме. Тан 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 тупур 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 тупур. Малко масло маха. Ще минем напряко от е тук. После от е тук. Така малко от кътен ще правим. Зълби колки. Така, така, така. Тук напряко, директно, заобикаляме статуите, продължаваме да тичаме тук, мостови, той и дърва за зимата, няма вече тук, събираме някакви тук монкови, тронкови, той и се заеме от маунта и започваме да те сварим. Туф, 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 туф. Въй... Масни, що не им правим. Следващия моля. Маната обаче гледа коста. По-лек човек ще обърна четворка. По-бързо ще стане. Там поне не. Ние таковат. Ние прекъсват. А, ние прекъсват, е. Зер. По-бързо ще стане. Ако питате мене. Защото те сбъгвайте. Така.
Ну, всеки случай, ще правим така. Мятаме се той. Слагаме той. Стън. И започваме само на първа да видим. Пуф. По-бързо сме смятам, че стане. Пуф. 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 Тупа, тупа, да. Divine Scroll. Ето го и третия. Така. Сега, поне на мен не ми се чака да тичкам и да правя каквото и да било. Ще ги продавам тези работи тук. И той. Така, ето ги, които не трябва да се съм. Бия имам гил токен, съответно за да имате гил токен, трябва да имате гил. И отивам да се взема мечката, човек. Не бе, тигър. Така, ето тигърчето. Пуф, ето вече имам тигър. Ето тигър. Оп. Активира се съответно за 5 секунди по-падане и 25. Ето, аз вече имам тигърче. Вижте какво хубаво тигърче. Червено-черно е. Тича тук. Сега. Те, аз мога го махна вече. Не, всъщност ще го оставя. Така, това е един вариант, с който може да имате тигърче. Тоест, маунт. Другия вариант е от шопа. Ето, отивате на маунтове. Тук има маунтове. Може да си купите, ако имате тъпоници. Аз имам 18. Няма значи. Другия вариант е безплатно, но само с игра. Идвате, ето е тук. Има Браво Тайгър. Иска 30 хиро баджа. Съответно, изпълнявате тези инстанции, взимате. Правите си багове. Когато съберете 20 кореч бага, правите един хиробач. Така. Може да се вземете пък, ако искате един слорд. Той пък е 40. Баунт, 20 спид, този да. Другия маунт, да, 20 спид. Така. Fire Phoenix, заяждане. Трябва да съберете Феникс пичове. Нещо друго, Голден Феникс. Той мисля, че пак беше залетение, да. Другото ти е Дино меча, 30 moving speed, да. Другия вариант, меча 5, той трябва вече да са петовете. И Сапфир Бирд. Това, третия вариант е с голд от играта. Ако някой друг се сеща, по какъв начин може да взема, мисля, че имаш и боксове. Съответно, ето тук. Fancy Fox и Tile Fox, той трябва са лисиците. Ето, тук. Едното ти е това. Другия Fox, може би нещо там за бягане, не знам, не мога да се сети. В момента, ти са петовите. Ето, от тук също може да ви са падни. От тук, тук и да, ще я забравя. Другия вариант е с C-Points. Малко бално става. То стига лъкия много са тътри. Така, ето ги другите маунтове, които вие може да се вземете с C-Point. C-Point се придобива с хора, които се регистрират на вашия линк от сайта на Talisman Online. Има едно поле, логват се. Всяка седмица се вземате C-Point. Събирате се, вземате си и така. И ползвате. Лошото, че те са баунт. Тоест не може да ги продадете. Така че, вие мислете по какъв начин, какъв маунт ще ползвате за бъдеще. Това е от мен. Надявам се клипчето да ви хареса. Съжалявам и моля да ме извините, че толкова време нямах просто възможност да правя клипче, но ето, клипчето е факт. От тук на сетне пожелавам ви успех. Ако имате някакви въпроси, може да ми пишете в YouTube. Другия вариант е, може да ми пишете в Twitch канала. Третия вариант е да започнете в GN Sky, в Talisman Online, да ме намерите и да ми задавате въпроси. Пожелавам ви приятен ден, а може би приятна вечер. Не знам какъв е вашия часови пояс, време, който ще вечеря да е вечеря, който е събрал змии да еде, гъби, чорби, всичко ще има. Лека и спокойна. Чао, чао, до нови срещи.